Що е дистанционно обучение? Обучение от разстояние, в чисто физическият смисъл. Виртуална класна стая – онлайн платформа, позволяваща пълноценна комуникация между преподавател и обучаващ се, както звуково, така и визуално, в реално време. Unit number 23, the model work can. И така, тук имаме ски, карам ски, dance, танцувам, dive, гмуркам се, ride a horse и яздя. Some can ski, dive, ride a horse, but Предимство относно езиковото обучение. Локацията ви е без значение. Нуждаете се от интернет, компютър и слушалки с микрофон. Спестявате време и пари. Обучението онлайн позволява достъпа и използването на неограничен ресурс от учебни материали. Аудио и видео. С цел максимално доближаване до реалния говорим език, който изучавате. Кабината е най-голямото интерактивно училище за дистанционно или още онлайн обучение по чужди езици в България. Учителите са професионалисти с опит в дистанционното обучение. На разположение са и преподаватели, за които изучаваният език е роден. Учете с нас! Ние сме Кабината.com.